Аз ви казвам, няма да има гербаджия на нито една отговорна функция, ще има закон за забрана. Който е бил член на ГЕРБ, няма да работи в държавна администрация никога повече. Край. Това са хиляди И го казвам хора. публично, да се притеснявам. Хиляди хора, членове на ГЕРБ, симпатизанти на ГЕРБ, да забравят за държавната работа, да си търсят реализация в частния сектор. Научиха ги да бъдат кръвопийци. Да стоят и да вегетират и да пият от кръвта на хората. Хората масово нямат работа и качествените хора не могат да си намерят заради едни дерибеи, най-много по малките общини. Кмета, дъщеря му, бизнеса, общинските Близки, фирми, всичко да. е там. Ще им отреже главите на всичките. Да знаят. Те го знаят. Аз не съм Костадин Костадинов. Няма ДПС, няма Пеевски, няма Доган, няма Вълци, Кумалиси, няма Бойко. Не ме интересува никой. Вземем ли властта в държавата, ще има Вартоломеева нощ. Няма Висш съдебен съвет, няма имунитети, няма Конституционен съд. Държавата се отвоюва от гражданите. Ако трябва, в България ще се проля кръв. Да, но защо ние нямаме тази енергия? Защото ни убиха енергията, защото 30 години гледаме Стефан Софиянски, 30 години гледаме Иван Костов, крадци, които дойдоха с огромна надежда, царя, 30 години гледаме Борисов, 15 години ни управлява, гледаме Майя Маноловци, Татяни Дончевци, Румен Петков, паднал в Шадравана. Заради това нямаме. Кой да дойде? Хората искат да гледат уважавани хора. Да. Искат да гледат хора, които са пример за обществото, а не посмешище. Ще гледаме лупи. Той няма нещо, което да не е фалирал.